Нормално и на време започна изборния ден в община Септември, където са ситуирани 30 избирателни секции. Секциите навсякъде са били отворени още в 6 часа и се гласува. Според думите на говорителят на Общинската избирателна комисия Георги Милчев, не е имало особени затруднения при откриването на изборния ден. От всички тези 30 секции ни се обадиха, че изборният ден е започнал нормално. Георги Милчев уточни, че е различен броят на имащите право на глас избиратели за местния вод и референдума. Общия брой на избирателите по избирателен списък за местните избори е 22 443. А общия избор, понеже има разлика по избирателния списък, за националния референдум, е 22 667 граждани, гласоподаватели. До този момент в Общинската избирателна комисия Септември има само един постъпил сигнал за нарушение на изборния процес. На този етап нещата върват нормално. Единствено, това можем да отбележим, имаме един сигнал в село Лозен, че действително има някакво нарушение при провеждането на изборите. От комисията в Септември напомниха, че близост до местата за гласуване не може да има агитационни материали. Съответно, има сигнали, евентуално за разлепване на агитационни материали, които са в близост до изборното помещение. Тоест, съгласно изборния кодекс, изборни материали пред сградата, където се намира секционната избирателна комисия, т.е. секцията, и на 50 метра около нея не трябва да има такива материали. Говориме за изборния ден. Дори да има предизборен щаб, ние ги предупреждаваме, че трябва да ги закрият по някакъв начин. Така че, но това е задължение на секционната избирателна комисия, ако има такива материали, да бъдат унищожени. Говорителят на Общинската избирателна комисия напомни, че изборният ден завърши 19 часа с евентуален толеранс от още 1 час, но прикани хората да не чакат последния момент, а да упражнят правото си на вод по-рано. Изборният ден, съгласно изборния кодекс, започва в 6:00 часа и завършва в 19:00 часа. Тази малка подробност, че точно в 19:00 часа председател и секретаря трябва да излезат пред изборното помещение и да точно пред помещението има ли негласували избиратели. Ако има такива, да им се съберат документите за самоличност и да се влезе отново в изборното помещение. При такъв случай изборният ден може да продължи до 20:00 часа, не по-късно, при условието и като се даде възможността на тези избиратели да гласуват, на които са им взети. Тъй, че най-късният час, да го кажем, за приключване на изборния ден е 20 часа.